Нашето общо академично бъдеще или как се прави модерно образование. Като под този най-общ титул разбираме да направим една беседа, един диалог, може би и дебат, предварително не знаем за това какво е нашето развитие. И защо точно тази тема като начало? Защото, както всички знаем, това е най-трудната работа. Как да се впишем творчески във времето, в което ще. Много ми е драго, колеги, да представя госпожа Койнарска, която работи в ректората в отдел управление на проекти, така, нали? И мисля, че най-напред да предоставя думата на госпожа Койнарска, която от равнището на ректорското управление ще ни покаже някаква визия за проекти, доцент Карабалиев след това. И мисля, понеже имаме готова презентация от главен асистент Зафиров, който е европейски експерт, оценител по проекти, да сподели с нас така групово, общо своя опит. Той е приготвил също презентация и предлагам след това да минем към волната програма или нашето обсъждане на тези проблеми. Искам да благодаря на всички, които се отзоваха с кратко резюме. Много ни помогнахте да конфигурираме беседата по-нататък. Благодаря. Успех да си пожелаем, да бъде ползотворен дененик и да бъде приятен да съчетаем с доброто пребиваване тук в тази атмосфера. Да бъда тук сред вас и да благодаря специално за поканата. Мисля Сесна Топчиева. Съжалявам, че ръководителя на новосформирания отдел не можа да бъде тук, доцент Дарина Зимова, за да ви представи тя какво представлява отдела. Аз ще се опитам. Да, тя е в Испания, ще се опитам да я заместя. Накратко, това, за което ще говоря, ще представя отдела, както вече споменах, какво е проектът, как да го управляваме успешно и няколко думи за така дългоочакваната нова програма на Европейската комисия Хоризонт 2020. Структурата на отдела, ръководителя доцент Дарина Зимова от катедра индустриален бизнес и предприемачество в Стопански факултет. И аз надявам се за в бъдеще да се разшири нашия екип с така още експерти, главно може би счетоводител, експерт обществени поръчки, предполагам, че ще ни бъдат много полезни. Отделът е на пряко подчинение на ректора на Тракийския университет. Предстои да бъде създаден съвет за проектна дейност. Този съвет, идеята е да включва представители от всички структурни звена на Тракийски университет, от всички факултети, от ДИПКО, от медицински колеж, от филиал в Хасково. Нашите цели, това, което се опитахме да разработим за краткия период, от който съществуваме, са свързани с търсенето на информация по отворени програми, проекти, разработването на проектни предложения, управлението на самите проекти, разбира се, не в експертната им част, създаване на общ достъпен регистр. Такъв регистр вече съществува, но той при всички случаи има нужда от доусъвършенстване, най-вече заради изискванията на проверяващите органи. Когато сме получили първите доставки, обикновено това се случва много по-късно, отколкото сме били планирали, така вече доста от дейностите са поприключили. Разбира се, рекламата винаги е много бляскава. И накрая виждаме, че крайният потребител иска нещо коренно различно от това, което се е случило. Надявам се нашите проекти да не протичат по този начин. Проектният цикъл обикновено описва живота на един проект, взимането на решения, определя ролите, отговорностите, много важно, разбира се, документите по проектната дейност. При управлението на проектния цикъл е много важно да си дадем отговор на следните въпроси. Какво ще направи проекта работещ? Дейностите, които ще ни помогнат, за да стигнем до крайната цел, да го постигнем,
необходимите фактори за успеха и как да бъде измерен в крайна сметка напредъка. Накратко, повечето проекти протичат по този начин. Това е мотото, което си поставя програмата Хоризонт 2020. По-големи, по-умни и така, по-просто устроена да бъде програмата. Благодаря ви за вниманието. Това е моят имейл адрес. Също така и разбира се, с доцент Зимов може да се свързвате. Надявам се да може да бъдем полезни за бъдеще. Правят социологическите проучвания сред студентите и събират данни от различните социални организации и така нататък. И Sirma Solutions, които подготвят сайта, на който се слагат резултатите. Така, това са парите, извадени от Агенцията за обществени поръчки, които са само за консорциума. На трите издания виждате последното колко е повече. Значи това е по същите и тези европейски програми. Министерството, нали, през 2-3 години се печели един конкурс за създаване на рейтингова система към Европейския съюз и после обявява обществена поръчка за изготвянето на тази система. Значи това е, което е за консорциум на обществената поръчка. Стойността на проекта е 3 милиона общо. Тоест останалите милиони 350 хиляди остават в екипа на Министерството, ако мога така да се изразя. За семинари и така нататък, знаете, да, как и ние като правим проекти, ние се оставяме една част от парите за общо мероприятие. Но последния път той беше единственият кандидат Отворено общество, MBMD и тези, така че предполагам, че следващото издание пак те ще го правят. Ние колкото повече протестираме против тези недостатъци, толкова те със всяко следващо издание ги поправят. Първо, методиката включва прекалено голям брой показатели, които преди бяха 51, сега са 54, а на това последното издание са още повече. По всеки показател се дават точки и всеки показател с определена тежест. Най-много примерно тежест има показатели реализация, броя безработни и такива, които, нали, нямат конкретно връзка с това как ние преподаваме, а после как се реализират те на пазара на труда. Така, друго много съществено в тази нашата рейтингова класация е начинът, по който се присъждат точките върху отделните показатели. Има два метода в световен мащаб за присъждане на точки. Един е по който използва Шанхайската световна класация, който е пропорционален. Тоест в дадена група университетите, взимат им се показателите, най-голям брой 100% се дава на първия и останалите точките им се дават пропорционално на това, което имат като процент от първия. Другият тип присъждане на точки е статистически подход. Тази английска система Times Higher Education го използва и нашите са избрали този подход. Само че, за съжаление, малко са го преиначили. Ще видите какви резултати дава. Значи по този предполага се нормално разпределение на резултатите в дадена група и също така, за да бъде нормално разпределението и да се докаже, трябва да са достатъчно голям брой участниците в класацията. В тези световните класации, нали, участват много световни университети и те са стотици, там и хиляди университетите, докато при нас първо сме само 51 университета и после като не разделят по групи в дадено професионално направление, остава за най-лошите 0,96, за най-добрите 2,79. Това е заради тази методика, която слагат и така се разпределят по принцип показателите. И като това са оценките от дипломите. Като дадат оценките, виждате всъщност все едно 0 точки да получите за успех 5,42 в тази група. Това е когато са много близко събрани резултатите. Другия случай е обратно, като има пък голямо... Всъщност това е същото тук, така че ще го прескоча сега, няма... Това е с кой показател беше? Осигурителен доход. Нали, пак такава права се получава. Така, другия крайен случай е малки разлики в оценките се получават, когато има големи разлики в реалните постижения.
И ето го резултата какъв е за един от показателите. Това е привлечени средства на преподавател. Значи тук голяма разлика има в реалните показатели. Примерно тук първият университет е привлякал 4000 лева, другия е привлякал почти 0. Обаче този, дето е най-лош, оценката му е 0,6. Имаше много такива групи, които имат 0 показател по нещо, а пък нямат 0 точки, ами имат и тук колкото се получава минималната граница от този показател. И тук някои следствия, примерно, няма изобщо минимална оценка, в смисъл няма показател с 0 точки. Те имат 0 постижения, но получават там някакви точки от това. Другия вариант е пък, че няма максимална оценка. И примерно се получава, че когато участват два университета в една група, както беше с ветеринарна медицина, примерно от нашия университет. С Пловдив сме на едно. Значи там имам предвид в дадено професионално направление. Само две в България. Само в два университета го има. Значи там няма абсолютно никакво значение какви са реалните показатели. В смисъл има значение кой е по-добрия в даден показател. И той винаги ще получи 0,64 точки, пък по-слабия ще получи 0,36 точки. Може единия да има една публикация, другия да има 100 публикации и все така ще се разпределят точки. Сега искам да кажа, че това нещо го поправиха в смисъл не точно, че го поправиха, сега в последната класация приложиха друга методика. В смисъл и тези стандартни отклонения ги изчисляват за всички университети и всички професионални направления, взети заедно, които пак в някакъв смисъл не е много правилно, но това събират всички университети, събират им публикациите, да кажем, правят изчисляват средна стоеност и вече вътре във всички групи присъждат точките. После класацията пак се представят само по професионални направления, но иначе точките вече са от пълната съвкупност от всички университети и всички професионални направления, че за рейтинговата система и помолихте ме да покажа за тези бази данни, до които имам достъп. Аз просто съм извадил няколко слайда, тъй като от рамките на университета искам да кажа, като се намираме на територията на университета, имаме достъп до Scopus и до Web of Knowledge. Ако сме там с компютрите, се влизаме вътре, но откъщи не можем. Тоест това, с което аз показвам, може всеки да го направи в университета. Съжалявам, че не се вижда тук на това. Като влезете, има Search. Аз съм отишъл тук на Affiliation Search, т.е. по университет съм написал Тракия University. Излизат 4 заради различното изписване, което правим всички преподаватели. Един пише Тракия University, друг пише Трейшън University и така нататък. Турския също 4. Не, тук не излиза. И на буква. Избрал съм ги всичките 4. И значи може да се извадят всички данни. Тук пак е всички области от картинката, която преди това ви показах. Може да се търси, може да видите на вашия факултет. Не се вижда, аз съжалявам. На български така нататък. Това са моите публикации, съм се извадил тук, но питам, а ти не си ли на кирилица е изписано. И това, което допълнително може да се направи тук е много хубаво първо има да се вадите справка за цитируемостта много по-подробно, отколкото в другите бази данни. Сигурно сте запознати повечето от вас. И тук на всяка публикация има броя на позоваванията, така че може да си ги извадите. Това е списъка за съответната статия. Друго много хубаво нещо е, че може да се прави сигнал, така наречения. Ето и тук има едно типче създаване на сигнал. Аз съм си написал тук всяка публикация в Google Scholar, в която
моето име го има, да ми праща мейл просто, така че изобщо не се играя да влизам периодично тук, ами те ми пращат мейл, кога някой ми е цитирал дадена публикация. И може да се правят сигнали за отделни публикации или изобщо по име, както аз съм си направил. Може библиотека да се прави с вашите публикации. И другото нещо е да си направите профил там. Тук това е моите позовавания, пише тук. Тази стрелка съм сложил просто за да се подсетя какво се имало предвид. И ви правя профил на ваш с вашите публикации. Тук колко пъти са цитирани вашите статии, може да се го извадите това на отделен файл и да го ползвате после за различни страници. Можем да работим в едни и същи файлове, които са си подобно на wordовските файлове. В това приложение диск се създават файлове, които са подобни на Word или подобни на Excel и там всеки с достъп до тези файлове. Аз само този файл ще покажа, няма да губя времето повече. Това е почтата тук и така нататък. Значи първо на додаден файл давате достъп на който вие искате, т.е. като работите по проект. Отделно вътре в папки може да се организирате файловете, да ги споделяте, нали, по проекта, който работите. Тук отстрани се показва кой е работил по даден файл в даден момент, нали, последно кой е правил промени. А въпросните файлове, за които ви говоря, това е един екселски файл, примерно. Горе се вижда, че работят двама човека, един е в това квадратче, другия е в това квадратче и всеки пише онлайн едновременно и всичко се запазва, няма опасност да загубите файла и така нататък. Единственото условие е да има връзка с интернет. Анкети могат да се правят автоматично, да се изпращат резултатите и това е един wordовски файл, в смисъл wordовски текстов искам да кажа, нали, който ние сме подготвяхме в последния момент. И тук се вижда един колега пише, аз пиша някъде друга и това нещо се пазва моментално и се спестява много време. Това исках само да ви кажа. Благодаря, че още малко не изтърпяхте. Благодарим. Много полезни неща. Всичките имат, ако нямате акаунти, имате право на акаунти, могат да ви бъдат издадени. Вие ми бяхте пратили вашите мейли, аз съм ви направил акаунти, пратил съм ви паролите, ако си ги забравили, ще ви пратя пак. Добре. Аз специално съм пишман, компютърджи, обаче има хора, които повече разбират тук. Ами младежта след нас идва с умения, които нали, не трябва да изоставят от тях просто. Колеги, въпроси. Да се зададем въпросите към нашите гости. Всъщност, те са част от нас, нали? Разбрах, че чрез профила си в Тракия, където всички преподаватели имаме такъв профил, имаме достъп до Google наука чрез този профил. Ами не, то Google наука е с общ достъп от всякъде, но там може да се направите профил с този имейл. С отделен профил да. се създава. Може там и с ABV. Значи този адрес го иска там, колкото да ви изпраща сигнали, примерно за цитати. Не е обвързано директно. Защото посочихте конкретно и за вашия профил, Аз този профил си го бях направил много преди това и там ми праща на другия джимейлски адрес, така че не е пряко свързано това нещо с... Класификацията по ключови думи и абстракти, изкуствознанието къде се класифицира, социални науки ли? По тая колонка, която посочихте. Значи, допускам, че те от консорциума, не намирайки съответното професионално направление, го нагласяват в най-близкото. Предполагам, че в социалния науки са го... И аз подобен въпрос имам то. Всички колеги от край време повтаряме. Първо, импакт фактор в хуманитарните науки няма. Нашата идея е да попадаме в реферирани списания. Нали? Което е малко по-различно. И последно към това изкуствознание, философия, история, география. Значи толкова различни специалисти. Трябва ли да има тая ключова дума педагогика? Видяхме, че общо взето педагогика и социални науки. Няма педагогика. Педагогика имаше там в Скопус, мисля, че имаш. Видях аз и... По-скоро няма. Няма. Всичко отива там. За какво социални науки? И тогава как намират, ако изобщо по изкуствознание пишем?
статии по философия или по история. Няма Но шанс, между вероятно. другото, там има и едно, дет пише мултидисциплинари и предполагам, че една Там голяма всичко- част отиват също там, нали, които не са ги класифицирали никъде. Ама там проверяват ли за... Ние настояваме да се прави това по преподавателя да се прави справката в съответния факултет. Но това не се Според мен прави. е най-правилно така. Но понеже това изисква много повече усилия, пък предполагам, че в отворено общество работят там няколко служители, които набързочко я правят справката. Нали? Вие видяхте, пишеш университета, натискаш тикчето и тя справката излиза като бройка. Това е. Допускам, че и затова се съпротивлява да го направят това нещо, но ние може да продължаваме да изискваме да става по преподавател. И аз Не, мисля, че че в този момент колежката Бранимира Нонова ще се намеси и ще каже как стана. Госпожа Даковска от библиотеката също помогна за справка на нашия факултет. Имаше нужда в един момент от такава справка. Това беше в началото на тази календарна година. И направихме справката точно в Web of Science и в Scopus с госпожа Даковска наистина, тъй като трябваше много бързо да се изготви и търсенията ни все пак се увенчаха с успех, тъй като намерихме 2 публикации, но само 2 за съжаление. Бяха много малко като бройка, но е едно добро начало. Вместо да... Или трябва да се мъчим да реферираме нашето списание, тук, което... Можем и нашите да се мъчим да ги реферираме, но трябва... Тоест трябва ние да се ги реферираме първо и да докажем, че ги реферираме, за да влязат вътре в тези бази. По-лесно е да видим какви списания се реферират там в съответната база данни и да спращаме там нашите публикации. Аз, доколкото разбирам от това изложение, силна е думата умисъл, но защо се побългарява така системата? Защото ние сме потърпевши от това побългаряване. Само мързал ли или... Значи аз толкова дълбоко не бях го виждала сега това, което разясни, но... Аз пак ще кажа, че все пак лека по лека се подобрява, но пък виждате, че цената се покачва. Предполагам, че се прави за по-ефективно усвояване на по-голямо. Има вече някаква комуникация. На нас ни пратиха тази година за първи път данните да проверим има ли грешка. Добре, и преди това да... А признаха ли после това, което направихте като корекция? Да. Обаче, защо напитат само това? Това се подобрява. Обаче, самия механизъм на правенето на тази система, това са университети, навсякъде има хора, които разбират. Защо не искат да допуснат там университетите да предложат нещо? Няма да стане това сигурно. Значи, това консорциум е някаква частна организация в края. Частни интереси и така нататък. Печели обществени поръчки за... И единствената. Министерството пък има друг интерес, нали? Да им върви да съответния проект и те също оставят на пари там. Личен въпрос към вас. След като толкова детайлно сте вътре в тази рейтингова система, виждате недостатъците, виждате това, което в процес се променя. Вашето лично мнение, колко процент е обективността на тая рейтингова система, която всяка година чакаме и в която се виждаме подредени по един или друг начин? Такова. Не мога да кажа точно процент. Не става, точно, става доколко? все по-обективно и по-обективно. Колко процент е обективност? Там има и много субективни чисто като показатели, в смисъл субективно е анкетирането на студентите. Вие ако се инструктирате студентите да пишат колко е хубаво при нас на тези анкети, ще получаваме по-голям брой точки. И имиджа в момента. Имиджа е същото нещо, нали? Кой е чувал за нас? Кои 3 университети са най-известни кои според 3 нас? университети други бихте отшли, ако не сте във вашия университет? Интервюто с преподаватели касае също. Това е най-ниската оценка при нас. Другото много характерно нещо при нас е, че прекалено много показатели има. 50 и колко показатели вече станаха 60 сигурно. Тези световните класации са 10 показатели. В някакъв вакуум са нашите педагогически науки. Какви са препоръките ви? Какво да правим? Аз не съм съгласен, че са във що да са във. Социални науки. Общо взето Социални науки да търсим.
са такива. Аз ви казах, според мен, ако искате специално по отношение на научната активност под формата на публикации, да се направи една справка в изписание е удачно да се публикува от гледна точка на реферирането на тези бази данни. И не може да влезете евентуално. Националният център по информация и документация. Той има на сайта си всъщност качени точно списанията, които ги има в тези бази данни. Да. Извинявайте, че ви прекъснах. Пращат там и ако ви ги връщат, пращате ги пак. Вече като има този отдел, на помощ в смисъл на търсене на проекти, заедно да ги търсим тези проекти, защото е много трудно. Ние ползваме и опита на Дипко, тук да кажете, са преди нас, но сега вече сме едно цяло. Така че помощ в търсене на проекти, което не значи, че сме го спечелили, нали? Ние си даваме сметка. И в работата после, защото малко хора от нас се занимават с това. Трудно е в ляво, където се намира студентски съвет. И продължавате по същия коридор. Има една част от коридора, която сега се загражда с алуминиева дограма. И тепърва там ще се установяваме. Да. Надявам се, както казах, и екипа ни да се разшири. Предполагам, че така доцент Зимова също вече има много идеи за това. Постоянно се отворят нови и с нея ще се срещнем. Даже ако са регулярни срещи, ще бъде добре. Колеги, други въпрос? Много интересни въпрос. Бърникова, доцент Бърникова. Казахте, че в Хоризонт 2020 ще бъде много по-лесно регистрацията, подаването. Имате ли личен опит в момента, в днешна дата, с електронната форма за регистрация, защото ние имаме конкретен проблем. Значи ние участваме в нашата научен 2006 година, което много трудно беше последна рамкова програма. И имаме непрекъснато ни отговарят координаторите от София, че сега с тази годишната Тракийския университет има проблем значи, аз точно не мога да се изразя, но когато се влезе в програмата, с леяра, и трябва университета да регистрира вие нещо. Да, мисля, че го решихме този проблем. Съвсем лесно става регистрацията в партисипант портала на Европейската комисия. Имаше проблем с имейла на доцент Тоникова, тъй като моята колега Рени Мичева беше се регистрирала, и доцент Тоникова беше се регистрирала, имаше леко объркване, но мисля, че вече за тези неща, които говорите, не става въпрос за европейски проект, не за университетски или за университетски проект става въпрос. Според мен, нашия факултет нямат по европейски проекти още да работим. Ние имаме двустранни проекти такива. Те пак са българо и някакви други. Такива, които кандидатствате в Брюксел... Ние не сме успявали да... Ние имаме един оценител тук от Брюксел, ще го чуем след малко. И от този от аграрния факултет, мисля, че Стоев ли беше? Който демонстрира проекта си на семинара. Така че те трябва да предадат опит най-вече. Въпросите станаха много, но по отношение на обучението и за нещата, които аз разбирам и мога да помогна, пак ви казвам тук и в други моменти съм го заявявала, на разположение съм, като имате конкретен въпрос, идвайте и питате. Но не съм в състояние да организирам масово обучение. Ето тук днес ще се преказваме какво да организираме, как го виждаме. Ето това вземаме решение, това предложение хубаво и го правим. Ние не сме се събирали до сега. Да. Продължавам. Предложението ми е да се направи обучение за съвременна статистическа обработка. Има различни програми. С нощ имаме ново списание да ни е честито. После ще каже Георгиева за него. Списание за образователна наука и изкуство, което ще го правим реферирано. Една презентация и с своята компетентност и опит иска да ни представи новата Erasmus Plus програма, по която и ние правим някои стъпки, но нека да я видим като концепция, нека да я видим като философия тая програма, за да знаем по какви пътеки нови европейски проекти можем да се ориентираме от тук нататък. Давам му думата, слушаме с интерес. Какво Erasmus Plus представлява и долу-горе с какво се отличава от предишната Lifelong Learning, имайки предвид, че
7 години преди това, от 2007 до 2013, имаше учени през целия живот. И Еразъм Плюс стъпва на това, разбира се. Както казахме, новото стъпва на старото. Така е и тук. С какво програмата би могла да бъде полезна? Ето как хората от Европейската комисия са определили с ключови думи. Значи програмата комбинира общо 7 програми, бивши на Европейския съюз за образование, обучение, младеж, и за първи път се включва спорта като част от това. Бившите програми, вероятно, всеки знае. Грюнтвик, Леонардо да Винчи, Еразъм, която касаеше само повече студентска и приятелска мобилност, Темпус и така нататък. А сега, интересните факти, които вероятно, говорихме сега за мотивация, биха могли човек да го мотивират, общия бюджет е от порядъка на близо 15 билиона милиарда евро за 7 години, като 40% са вдигнали парите в сравнение с настоящия етап на програмата обучение през целия живот, на нейния финал. Това означава някаква грандиозна сума, 15 милиарда евро, делено на 7 години, долу-горе по 2 милиарда и нещо си на година. Не е съвсем така пропорционално, но да речем, че е от сорта. И пак така, интригуващи ключови моменти, които човек така в популярен аспект би могъл да се заинтересува. Страшно големи възможности за учене, чужбина, обучаеми, обучители, въобще за обмен. Значи тук голям процент, ще видите след малко процентното съотношение. Субсидии за обучение около 4 милиона души и 125 хиляди институции. Заеми за около 200 хиляди магистърски степени ще бъдат предоставени. Той ще се кандидатства за тези заеми и успелите, най-талантливите, най-можещи, така поне казвам в един-два документа, ще могат да се възползват от това. 25 хиляди субсидии за съвместни магистърски степени също се предвиждат. Нещо, което може би нас така също до някъде ни касае. Мобилност на обучители. Ние сме тук. Тук са учителите от средните училища, тук са в различни неправителствени организации хора, занимаващи с обучение. Тук, разбира се, сферата на висшето образование стимулира основно четенето, изнасянето на лекции. Не толкова ходенето и гледането. Отиват група преподаватели, изнасят си към лекции, влизат в аулата, 120 чужди студента на първите 2 реда академичен състав, изнасяш лекция, спорите, беседвате. Ето, това хората просто искат така да научат. Също и техни преподаватели желаят при нас. Ако се случи този обмен, ще четат също цикъл лекции на наши студенти. Вие ще бъдете пък на ход да разпитвате, да задавате въпроси, дискусии и така нататък. 800 хиляди преподаватели е планирано да отидат и да се направи такъв реципрочен взаимен обмен. Ще прибягвам към някои неща и ще се спра точно в сферата на висшето образование, което, за да изясним там основните дейности. Основен фокус така трябва да се държи на европейската добавена стойност. Значи, който е писал проекти, знае, че в application формите винаги има една графа, освен цели, задачи, работни пакети и т.н. Има едно много интересно нещо, наречено добавена стойност. Или European Added Value, там както е. Това нещо е страшно важно. Това бих го привел като принос. Нали, както един дисертационен труд има какъв принос си правиш или някаква статия, тук в проекта се пита какъв принос има този проект, каква е, и то принос не в България, не локално, а EU. Значи, каква е европейската добавена стойност. Това е програмата, обединяваше Грунтвик, образование за възрастни, образование висше, професионално образование и квалификация, училищно образование, средни училища. Младежта в действие имаше, Еразмус Мундус имаше, Темпус, Еджулинг и така, билатерални програми. Сега всичко става в една програма. 3 клона. Просто. Специфични дейности, Жан Моне и спорт. Но, да кажем, че са леко страни от нас. Значи, първа, втора и трета. Първата дейност е партньорства. Т.е. мобилност. Значи, за гражданите, образователна мобилност. Втората кооперация и обмена на добри практики. И третата политики и реформи. Това го видяхме към бюджетните пера. И ето ги тук по-добре вече разписали. Конкурентната европейска икономика. Това е. Качество на teaching and learning, на учене и преподаване, начин на обучението, качество на обучението, модернизиращи стратегии във висшето образование с нарастващ капацитет, значи да се ускори така и да се международното измерение на Erasmus+, максимум контакти с много европейски страни, т.е. да има European Added Value, европейска добавена стойност, естествено подкрепа на болонския процес, политики и т.н. Но предвидено е поне. Мобилност на преподавателската, значи став, на персонала. Отново, повече и по-добри възможности за повишаване качеството на преподаването и ученето. Teaching Assignment, значи разработва иновативни, модерни преподаващи методи, мобилност, отворена за партньорство в двете посоки. Това е нова дейност. Значи, това е
каним преподаватели, четат лекции, отиваме ни, четем лекции, дискутираме, обмяна, сравняваме се къде сме. Медицината правят с Одрин, университета общи магистърски степени. Прекрасно, ето това се стимулира. И Мога сега да спечелят проект. Окей, да, става. Професионално развитие. Значи подобряване на уменията и компетенциите на двете, на академичен и неакадемичен. За пръв път от до сега въвеждат практика на неакадемичен състав. Той хора работещи в библиотеките, в администратори, учебни отдели, изчислителни центрове. Да отидат и те да обменят опит. Това е много хубаво. До сега само преподавателски, но сега вече и друг състав. Покана на състав от Enterprise, от предприятия, значи от социални заведения, които ние пращаме хора на практика, може да извикаш учителката, която се е справила добре и тя да отиде по партньорски проект, значи това също се подкрепя. Най-отгоре са Дания, Ирландия, Люксембург, значи менеджер 294 евро, teacher, trainer, researcher 241, технически персонал 190, административен 157. Белгия, Германия 280. Чехия, Републиката, Малта, Португалия, Словения. Къде сме ние? Ами ние сме на двуцифрените числа. България, Естония, Хърватия, Латвия, Литва, добра компания е. 88 менеджер, това са максимални ставки. Значи, ако видиш, проверявам проекти, вида в financial таблиците повече от тези, веднага се задраска. Това са максимални ставки. Значи ти може така за защитна зона да си кажете не 88, айде 76 на ден, 88 менеджер, резърчър. Което не е никак малко, това е направо. Въпросът ми е, всеки индивидуално ли да тръгне или да направим един екип? Компетентни. Значи, вероятно трябва да направим да почнем от един брейнсторминг на каква тема бихме могли да направим и какъв тип проект, на каква тема и така. Да се обсъди това на някаква преподавателска колегия, да се фиксират 3-4 теми, да се формира евентуален екип, да се видят сроковете, съответно сега вече няма. Сега чак има септември едно за спорт, това не е наша работа, декември и май за другата пролет, трябва вече здравата да се мисли. Сега, да направим това нещо. Можем ли да си поставим програма максимум до края на годината, защото ти самия казваш до напролет. Всичко е публикувано, не ги помня всички дати, има. В началото на годината обикновено се пущат проекти. Значи, до края на тази календарна година можем ли тези неща да се съберем, обсъдим нещо да поработим? Ще дайте да видим каква тема, между кои страни да я разпределим. Как да спазим пропорцията? Колеги реагираме на това предложение? Не знам. Аз така, лично го харесвам. Има по-опитни хора в тази насока. Защото трябва да започне от някъде, не? Да. И основни пътя, по които може да се върви, когато става дума за такова проектно участие. Значи, един от най-благоприятните, най-лесните и най-печелившите в смисъл, че все пак по-малко усилия се хвърля. Пътя, когато някой ти предлага да се включиш в някакво вече готово предложение. Естествено, това не означава, че самото включване протича по чисто формален път. Той става дума, че пак тези цели, които са визирани в проекта, все пак трябва да се адаптират. Ти трябва да покажеш каква е ситуацията в страната там по този проблем, как въпросната организация на института би могла да допринесе за реализация на целите, но все пак обема на работа в случай е много по-малък. И наистина е добре, защото този, който инициира, тръгва и с организация на партньорски екип, на консорциума и така. На моята почта едни такива послания от някакво училище в Турция. Забутано училище, обаче виждате, разпраща навсякъде по света, нали, предложение, пита. Имам предвид, това е желанието. Но хората инициират, нали, пробват от 100 места, нали, на 2 да изникне нещо и те все пак на времето, нали, могат да се включат в тази инициатива. Мисълта ми, понякога се случват даже абсурдни ситуации, както между другото стана и по този проект, по който работим. Инициатора и разработчика реално, на самото идейно предложение бяха турските колеги. Те, нали, проявиха желанието да се присъединим. Обаче, когато върви самото одобряване, то става на ниво националните агенции. И точно тяхната национална агенция ги отрязва. И става така, че останалите партньори на практика, нали, се възползват до известна степен. Значи има два варианта. Два варианта, така беше приучен при целия живот. Част от проекти се наричат централизирани мерки. Другите са децентрализирани мерки. Децентрализираните мерки са кандидатства в националните агенции в България. Апликейшн формата може да е на български, зависи, може да кажете.
централизиран. Нали? Така че думата лош проект, така, вероятно трябва с внимание да се прави. Всеки проект е хубав, защото там стои пот, труд и денонощие. Индивидуално човек разработва проекта и на мен, Венестин Зафиров му се е случило това да се прави, нали. Естествено, понякога това е даже по-добър вариант, до толкова доколкото ако става дума за профил в съответното професионално направление, т.е. ако говорим за тези по-тясни научни интереси или там в някакъв определен ресор, който естествено човек най-добре, да речем, развива и е запознат. И това също е възможно. Като постепенно вече се оформя, нали, по-широк кръг от лица, които ще бъдат също членове на екипа. И трети колективен вариант, когато самата институция също или екипа стартира тази инициатива, т.е. определен кръг хора също разработват така съвместно предложение. Значи, релевантност на проекта 30 точки. Акредитационна схема, качество на проекта, дизайн и implementation 20 точки. Да направим една среща. 1 октомври също може. Мобилност 30, там мина. Това е положението. Образователно има. Ако участваме вече като партньор по проекта, това означава, че така. Не нашата агенция. И друг ще го създава в общи линии, нали, проекта, въпреки че ние можем да бъдем част от създаването. Винаги да. Но дали не трябва наистина да насочим усилията си към партньори, които вече имаме и с които се познаваме по един или друг начин? Винаги е добре, точно така каза, да. На този етап. Винаги е добре. И си мисля примерно за това, че имаме вече създадени контакти, например в Португалия. Имаме 2 визити по Еразъм. Да. Те първа предстои колеги да заминат, доколкото разбирам, Ани Златева и Златка Желязкова имат интерес да пътуват на там. Защо не опитаме да направим една такава връзка? Последно колегите от Португалия изявиха желание да работим по проекти заедно. Когато аз бях там, нали, обменихме такива едни идеи, така че защо не пробваме примерно нещо в тази насока да направим? Това е само един вариант, разбира се. Така че имаме сключен договор с Ярославския университет, сега сключваме договор с Владимирския университет. Колегите предлагат безплатни публикации в списанията им, като да речем Владимир твърдят, че до година вече ще бъде реферирано списанието им. Какво по-добро от това? Предлагат сега много интересни школи. Да, даже обсъдихме с професор Колева, там вече имаме и желаещи студенти, докторанти да се включат. Да. Много добри условия, толкова доколкото трябва да се покрие само пътя. Оттам нататък разходите изцяло се поемат от посрещащата страна. Става дума за една много простичка предварителна стъпка. Доцент Салджиев ще го обясни по-подробно, аз да го кажа обобщено. Съпоставяне на дисциплини там и тук с заместник декана по учебната част, по нашия учебен план, какво ще се полага след връщането тук и какво ще се признае от избраните дисциплини на приемащата страна. Преди да замине. Мисля, че се получиха добри разговори. Разчитаме и на вашето участие последно да закрием първия факултетски семинар на тема нашето академично бъдеще или как се прави модерно образование. Едва сега замректор доцент Толикова има възможност, обещала ни да ни посети. Тя има няколко приветствени думи, може би и наставления и препоръки, а пък и надежда за по-друго развитие на тази научно-изследователска дейност и международна. Заповядайте, доцент Толикова. Благодаря ви. Скъпи колеги, за мен е истинско удоволствие да съм сред вас и вече не се чувствам като гост, защото присъствам в педагогически факултет, макар и епизодично. Така че аз се чувствам факултета. Ще си позволя да споделя някои впечатления, които имам от вчерашната среща. Проведе се една среща, организирана от Елсивиер, заедно с фотогидата на Министерството на образованието и науката, на която присъства нашия старозагорски заместник министър. Той откри срещата. Отдел наука от Министерството на образованието и науката и представители, и то предимно чужди представители на ЛСВР. Проведоха се доста добри дискусии и една от най-важните, поне с оглед на това, което и вие ще дискутирате, поставиха въпроса колегите от Шуменския университет и от библиотеката, че не се реферират доста от педагогическите списания, тези списания, които касаят и вас.
Отговорът беше, че тепърво започва разширяването на базата данни и включването точно на такива списания от тези области, които не са с импакт фактор, но са също достатъчно значими за развитието на някои области. Така че очаква се действително тези списания да бъдат включени. Аз даже бих така препоръчала не толкова като съвета, дали не можем, след като вече излязъл официално броят на списанието, с нощ. Да се обърнем към тях, да представим, те са отворени за такива разговори и да видим как може да протече по-нататък и включването му в техните бази данни от една страна. От друга страна, днеска в почтата ми имаше писмо от Crossref, че вече бихме могли да ползваме съответно тези специализирани DOI номера, които да ни идентифицират в интернет пространството и по-лесно да бъдем разпознавани, така че за електронните издания, така че и това ще го направим. Значи втория брой, може би, ще се надявам вече да бъде и с подобни DOI номера, което ще улесни намирането и цитирането на тези статии. И това, което каза министъра, че заделени са 555 милиона. Много така внушително ми прозвуча за... Благодаря за поканата и за вниманието. Така че това исках да споделя с вас и още един път много ви благодаря. И ние благодарим, доцент Толикова. Нека да подчертая, че отношенията ни с ръководството в лицето на доцент Толикова са работни. Рядко се постига такова отношение с ректорското тяло. Използването на електронна информация, както знаете, колеги, в последно време става все по-актуално. Научна информация в електронна форма. Това е нещо, което с развитието на информационните и комуникационни технологии действително става водещо. И предполагам, че някои от вас са доста добре вече запознати с тези така наречени електронни бази данни, с които бихме могли да работим, в които бихме могли да ползваме доста научна информация и същевременно пък да имаме и ние пък информация къде бихме могли да публикуваме. Така че нашите публикации да бъдат видими за света, за научната общност и евентуално да очакваме да бъдем и цитирани като краен резултат за всеки един от нас. Защо наистина тази електронна форма е важна? Какво ни осигурява? Първо, както вече споменах, по-лесен достъп до всяко научно списание, което се публикува в света. А също така, от друга страна, по този начин се повишава видимостта и цитируемостта на списанието като цяло и на статиите в него. Елзевир предлага Scopus. Добре вече известния ни и мисля, че ползвам от някои колеги на Scopus. Дала съм ги в схемичката. Едното е Science Edition, а другото е Social Science Edition. И точно там също ние можем да намерим списания, които имат така наречения импакт фактор. След малко ще кажа и за него. Що се отнася до Scopus, това е също така реферативна база данни с абстракти, в която може да се прави и търсене за отделен документ, т.е. за отделна статия, за автор, за организация и връзка на даден автор с организация, така нареченото Affiliation Search. И по този начин може да се дава вече оценка за конкретна статия, за конкретен учен, дори и за цял университет. Така. Това също искам да ви спомена, че този процес на оценяване, на рефериране на списанията е започнал доста отдавна, макар че ние едва напоследък така по-интензивно се занимаваме с всички тези дейности. Още от началото на 60-те години на миналия век в Филаделфия се е създал един
институт. Това е така наречения Институт за научна информация на Гарфилд. Структура, която по-късно сменя името си на Thomson Scientific и сега вече се нарича от няколко години Thomson Reuters. Събелек на по-голяма значимост, по-голяма научна стойност на съответното списание, по-голям престиж. В тази световна система за рефериране, индексиране и оценяване на научните списания, както вече стана дума, освен базите данни на Thomson Reuters и Elsevier, са включени също и други бази данни. Такива са и споменатите вече от мен Springer Link и EBSCOhost, за които ние имаме възможност също да направим достъп до информацията и да я използваме. Пропуснах. Подготвила съм тук списък на български научни списания, които имат импакт фактор за 12-та година. Също така списък на научните списания в Scopus също за 12-та година. Давам за 12-та, защото това са всъщност последните данни. Обикновено към юли месец излизат данните за предходната година. Тоест сега юли някъде ще излязат данните за 13-та. Тъй, че това са последните данни. Даже с госпожа Даковска сега тези дни ги гледахме пак нещата. Това е наистина. И също така отделно съм извадила списък на научни списания с висок импакт фактор за 12-та, не български, а въобще в света, кои са най-високи. И трябва да ви кажа, че на първо място е едно списание, което има импакт фактор 153, не знам си колко. Списание, ръководство за редактори и издатели. И по тази статия на един бивш министър, заместник министър на просветата Борислав Тошев и неговият опит да направи списание по химия, да това списание да бъде реферирано. Искаме от втория брой на нашето списание да заложим пътя към едно бъдещо негово рефериране. Но най-накрая към всички вас, колеги, още от декември до сега очаквам вашите публикации за втория брой на нашето академично списание на Педагогическия факултет. Още веднъж благодаря на всички, които бяха съучастници в това наистина събитие. Не сме го мислили, че днес ще стане. Да, то пък стана. Искам да кажа, че деканското ръководство с особено внимание се отнесе към тези материали. Те тук са систематизирани по катедри, а при мен има една друга конфигурация към резюметата, които вие изпратихте. И може би малко като контрапункт, аз да кажа сумирано моите впечатления от тези материали, не да правя рецензии. За нас беше интересно да видим към темата на семинара и тъй да кажа топосите, следващи на този семинар, каква рефлексия сте проявили вие? Какво е привлякло вашия интерес? Какво участие сте заявили? И може би от това, което аз сега ще направя съвсем резюмирано и обобщено, оттам пък ще възникнат други проблеми за разговора по-нататък на семинар. Малко сложен контрапункт. Световни постижения и тенденциите в развитието на науката и информационните технологии. По темата модерна образование и нови образователни традиции да е дала заявка и доцент Елена Лавренцова, като тя е така маркирала, че би могла да се спре и да дискутира върху водещите иновативни концепции днес. Учене през целия живот. И да разгледа, очевидно има информация за това, за някои теоретични постановки. Към модерното педагогическо образование е дала заявка и доцент Бремова. За жалост тя не е сега тук сред нас. Модерно и потребно образование. Решение за образователната практика в контекста на универсалните умения и стратегия Европа 2020. На млада наша колежка, докторантка и отскоро вече асистент. Мисля, че това е в паралел и с докторския проект, който прави в момента асистент Виолета Георгиева. Е написала в анотацията си някои акценти, разглеждащи социалните медии в образованието. Мисля, че в своята презентация инженер Христомир Зафиров сутринта отчасти засегна и един такъв аспект
на проблемите на образованието и на проектите, за които той направи изложение пред нас. И сега една друга група от анотации пред мен са свързани с кариерното развитие и перманентното учене на доцент Мария Тенева, за кариерното развитие на академичния състав на главен асистент Златка Желязкова, на асистент Неделина Здравкова за кариерното развитие и това, което един млад учен трябва да извърви в своя път в науката. На главен асистент Анна Арнаудова, отчасти, може би, тя реализира заложените вътре бележки по програма Еразъм. Необходимостта от чуждоезиково обучение беше много активна в предишните 2 сесии на нашия семинар, но това не означава, че и сега тя не би могла да се включи. Бих казала, че една трета група въпроси, касаещи пак топосите на нашия семинар, открива инженер Мими Трифонова с един концептуален въпрос. Как се прави модерно образование? И както бихте могли да предположите, електронната среда за извършване на учебни дейности, подготовката на учебни ресурси, локализиране на едно място, университетска учебна среда, толкова важни за нас неща, към които се стремим и които вече навлизат в една друга област на нашия семинар – научната инфраструктура, за която и други колеги са написали някои съществени неща в своето изложение. Главен асистент доктор Лекова, чуждоезиково обучение и връзката му с информационно-компютърните технологии като една необходимост в модерното образование. За дигиталните компетенции асистент Милен Димитров е заявил участие и на доцент Ваня Петрова бих искала, тук малко се е разместило, да спомена научна инфраструктура и учебна дейност, но при нея не като пожелание, а като един вече проект, който е пред завършване, на който имаше едно трудно раждане, един съвместен проект с ДИПКО и педагогически факултет, така да кажа, от миналата история към настоящето. Доцент Толикова трябва да благодарим. Да използваме случай да й благодарим. Тя даде тласък. След един застой от 1 година този проект скоро да стане и реалност. Така че това е нейната анотация. И най-накрая, казвам най-накрая, но не по значимост, а просто съм се опитала да ги групирам. Сигурно има и субективен подход при това групиране. Бих ви информирала за анотацията на асистент Боюклиева, която засяга учебната практика, практически подходи, учебни проекти и проектен подход. Нещо много ценно за мене в реализирането на учебната практика на нашите студенти. Тя има и опит в това отношение, поне за мен не е изненада, може би и други колеги знаят. Асистент Делчева, специалността социална педагогика и учебна практика. Ето как нещата така се покриват. Асистент Темникова, нашата колежка, радвам се, че е тук сред нас. Асистент Темникова, приложение на продуктивни стратегии в обучението по математика 1-4 клас. И един материал на доктор Неменска, един абстракт на доктор Неменска, гражданската култура, предизвикателство към философията на промяната. Така, в тази последна група бяха абстрактите на колегите, които споменах. Аз мисля, колеги, наистина, че пътя е чрез една модерна, интересна база, която наистина да ги включва в практика. Това, което ще направихме вече в голяма степен и ще му дадем старт, надявам се официално и с участието и на доцент Толикова, тази лаборатория по методика на природните науки, съвместно с ДИПКО,
Смятам, че нашите студенти, когато застанат до един микроскоп, когато застанат до една мини лаборатория за изследване на въздуха, това ще им даде един друг опит, един друг заряд, така че тяхната грамотност в областта на природните науки да ефективно да бъде развивана и да самите те да участват активно. Това е моя принос, т.е. призив. Малко повече среда, както се казва среда, активизираща ученето, стимулираща ученето. Наистина малко повече среда във всякакъв смисъл, която да активизира студентите. В учението на студентите ние трябва да вградим ценностните отношения, които много трудно се формират и много трудно се променят. Те са най-стабилните. Това е ценностната система на човека. Това е мотивацията с студентите. Тюторството. Това е посока към нас. Сега, да се върна на четвъртото предизвикателство. Винаги го е имало, но в днешно време то се характеризира с превъзходство на повърхностните и непосредствени схващания. Живеем в свят, който от доклада е с ентропия в информацията, неопределено с много информация, който е наводнен от новини и емоции с кратък живот, които непосредствено дават отражение върху актуалните проблеми. Липсват. Няма възможност за задълбочено изследване в една посока. Като илюстриращ пример бих казал това, че, например, изследването на Гари Клайн върху експертността, той и успява да я опише, той е продължило 20 години. Колеги, кой може да се позволи от нас в рамките на нашите правила да изследва един процес задълбочено в рамките на 20 години? Така, шестото предизвикателство звучи още по-актуално в контекста на противоречивото развитие на умения. Шестото предизвикателство е напрежение между силното разширяване на знанията и капацитета на човека към приспособяването към тези знания. Ако комисията е го формулирана в хоризонтален план, науката за самопознанието и така на човека, което човек трябва да знае и това и да умее да го прави, аз ще го кажа в дълбочинен план. Да формирате едно умение, ние смятаме, че уменията имат висока приносимост, там го пренасяме и към компетентността, но на практика уменията имат ограничена приносимост и това лесно може да се покаже. Тоест, тази единица трудно се формира, много продължително време, редица източници казват така, че в умението на експертно равнище в една област се формира след 5-6 хиляди часа труд, нали, което продължава 10 на години. Колко шанс имаме да сменим нашите области и да бъдем ефективни в нашия живот? Американците казват да дадем втори шанс, трети, ако успеем, значи наистина и в дълбочината на усвояване на областите има необходимост от уплътняване на знанието, но и необходимите диалектически интерпретации. Сега, по-нататък, тези са подкрепени в методиката на обучението по математика като наука. Казвам само една теза. Счита се, че една от главните причини за лошото състояние на обучението по математика и всички последици от това за обучението е теоретичната неразработеност на методиката на обучението по математика. В материала по-нататък тази теза е обоснована. Тоест, ако разграничим три равнища на методиката на обучение като по математика, ние сме в края на първото, когато изследваме конкретни отделни проблеми. Вярно, задълбочено, но още теорията на методологията на методиката на обучение по математика не сме развили. Камо ли да обобщим тези знания и да допринесем за решаване на проблемите на математизацията на всички сфери на научното познание, включително на дидактика. Аз мисля, че по-добре да се върнем в общия аспект на всички колеги, които говорят. Това напрежение как го решаваме? Примерно в Америка проблемът е решен така. Глокално. Нова дума е измислена. Глобално и локално. Или пък европейският титул мисли глобално, действа и локално. Това е. Значи, всъщност, ограничаване на материала, но да бъде онова, което е системообразуващо, което е синергетичният подход. Връщайки се към заглавието на нашия семинар, как се прави модерно образование, предложението ми е следното. Можем ли в резултат на такива дебати, ние всъщност съдържателно едва сега захващаме, ние трябва да свършваме, той започна сега семинара в дълбочина, можем ли да направим с общи усилия
как се прави модерно педагогическо образование в нашия факултет. Да преосмислим класическите принципи на образование, на образованост, постмодерните. Да измислим една платформа, да кажа. Това да бъде нашия проект, не в смисъл на европейски проект. Днеска достатъчно време отделихме на европейски проекти. Можем ли да направим вътрешен проект? Какво да се промени? Да поставим някакви принципни основания на новото разбиране на нашата гилдия, на нашия факултет. Ето тези принципи, пък всеки ще си ги приложи отделно. Значи, да преодолеем това, което го знаем, че вече е невървежно. Приемете ли тази идея? Пък не знам кога, как да се съберем, да видим това педагогическо образование, такова, което го иска пазара на труда. Дайте да направим един профил на факултета, обаче изначално да го промислим. Дали ще направим втори семинар или трети, или ще съберем, или някой ще каже, ето е тая идея, както Петър Петров, професора, е направил днеска. И аз съм много радостна днеска, че кога трябва да завършваме, всъщност имаме още толкова идеи за споделяне. Много интригуващо. И аз позволявам да споделя нещо, тъй като наскоро имал подобен семинар в университета в Русе. И са присъствали колегите от техническия. И са говорили за това, че трябва да се смени модела на преподаване във връзка с това, че новото поколение, което било наречено поколение Y, ние сме поколение X. И Z има. Да, и Z ще дойде, явно. Те работят многоканално, но много трудно прехвърлят нещата в дългосрочната си памет. И може би ние трябва да се адаптираме. Да, към тях. Не само към тях. Те към нас. Те към нас. Да. Може би това ще бъде процес на... И много от напреженията е, да. Преодоляване на напрежението. Така че с удоволствие приемам предизвикателството да направим нещо в тази... На университетско равнище. Или в публичното пространство там. Една такава идея. Работим по нея, нали? Добре.